Здравейте! Вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Какви са изводите след политическите консултации при президента Радев? Коментар на политолога Първан Симеонов. И още. Изпълниха ли управленската си програма Обединените патриоти? Гост в студиото Искрен Веселинов от ВМРО. И така, първият ни гост е Първан Симеонов, политолог, изпълнителен директор на Gallup International. Здравейте! Здравейте! Последен ден беше днес от политическите консултации при президента. Имаха ли смисъл? Какво постигнаха? Смениха темата от датата. Започна да се говори за технологията на изборния процес. Така че бяха припомнени част от големите проблеми на изборния процес в България. Бяха припомнени от различните участници и част от добре познатите предложения, които избори след избори чуваме. И въпросът за датата, като че ли остана на заден план, аз предполагам, че скоро ще имаме отговори на този въпрос. Всъщност, отговорът или по-скоро аргументите за датата, как по политически или по медицински аргументи ще бъдат? Предполагам, че и двете, най-вече струва ми се, доколко съм успявам да разчита посланието от президента няколко години поред, той настоява на машинното гласуване и вероятно ще чака да получи пълни гаранции за машинното гласуване, такова каквото е предвидено, за да насрочи датата. Защото аз това чух, че очаква се един ясен отговор в тази посока, за да се насрочи дата. Тоест медицински, политически, вероятно, и технологични. Сега, разбирам, от колегите ми дават знак, че ще се наложи да сменим вашия микрофон. В това време аз ще задам своя въпрос. Вие казахте, че по-скоро сменена темата на разговора, че са поставени проблеми, които обаче ние така или иначе знаем. Въпросът е, освен да се посочат проблемите, дали успяха политиците, които бяха на среща с президента, да дадат и някакви решения? Дали направихме стъпка отвъд това, което вече знаем? Дори предложенията, които чухме, някои от тях, ние сме ги чували, те не са нови. Даже част от тях са много гадни клишета, ако трябва да бъдем честни. Сега, примерно, постоянно се говори за някакъв район чужбина или нещо от сорта. Аз постоянно се забравя, че този район чужбина... Многомандатен на район чужбина. Ама той ще бъде район Турция, като се замислим. Реално погледнато, като видим как се гласува в тия райони. После почна да се говори за гласуване по пощата. Добре, пак ще бъде масирано ДПС гласуване или каквото е там най-вероятно. Чакайте сега, нямаме само наши сънародници в Турция. Добре, нали? Така, и сега като си правим например изборния кодекс, само това ли трябва пък да е водещата? Ами не, понякога тези неща са важни, защото са въпроси на националната сигурност. Но ама добре, имаме хора в Великобритания. Сега, имаме обаче други... Имаме, например, казвам ви нарочно негативните новини. Позитивите са ясни. Има и позитивни предложения обаче, поне според мен. Кои са позитивните? Видеонаблюдението за мен е окей. Това не е лош вариант. Самото машинно гласуване е окей. Това не е лош вариант. Колкото може повече изваждане на преброяването на светло. Това не е лош вариант. Сега, има един голям проблем с гласуването от чужбина, за да се върна на този въпрос, понеже някакси остана да виси така. Той е ценностен въпрос. Значи, от една страна, ако едни хора са избрали и живеят в чужбина или са принудени да живеят в чужбина, те не участват в политическия живот на нашата страна, мнозина биха казали, трудно е те да имат същите избирателни права, като хората в България. Аз обаче бих търсил баланс тук, защото от друга страна България има известен демографски проблем и все по-голяма част от българите не са в България. Тоест ние някакси трябва да ги приобщаваме тия хора, ще им нещо, защото и света става се по-глобален. Но що се отнася специално за гласуването по пощата, особено на фона на американските неща, особено на фона това, че ще в последния момент, аз лично бих се въздържал. Тук споделям личното си мнение. Вижте, те сме почнали да бъде до край цинично откровено. Българската изборна система е окей. Не бива се променя драстично. Тъжно ми е да го кажа, но доверието в българския изборен процес и избирателната активност са се повишавали, кажи речи, само в случаите, когато идват нови месии.
Тоест, ние ако очакваме, че с технология ще повишим доверието в изборния процес, аз съм по-скоро скептик, ще ви кажа защо. Следя тия данни вече 10 години, преди всички избори, преобладаващо очакване те да не са честни. Този път е особено драматично, защото много вече ГЕРБ управлява 10 години, много, как да кажа, много износено и много сериозна анти-ГЕРБ вълна такава се събра. И аз предполагам, че каквото да стане тия избори, ако ГЕРБ ги вземе, повечето опозиционни партии ще говорят за сериозни нарушения. Добре, да, ако ги изгуби тогава, значи ще са честни. Такава ли е логиката от сега? Надявам се да не е чак това, но да ви го кажа, данните обикновено показват, че този, който загуби изборите, винаги казва, че те са нечестни. Виждали сме го това? Че имало много машинации на българските избори, със сигурност така, много беше знаменито едно изявление, например, на господин Цветанов, който показа нещо с шефовете на МВР по места. На ротационен принцип. Това е много любопитно. Интересно какво ли е имал предвид. Просто го ползвам като пример. От друга страна, вижте, още от преди 2-3 месеца в тези студия на Българската национална телевизия си позволих прогнозата, че ако ГЕРБ вземе тези избори, опозицията така или иначе ще каже, че те не са били честни. Има и един друг проблем. Другия проблем е, че каквото и да се направи сега, ако се направи, то ще бъде малко като с ваксините. Много хора ще кажат, но те за толкова набързо го направиха, че то няма да му имаме доверие пак. Плюс това наистина е възможно нещо, което е набързо направено, да е по-лошо от нещо, което поне е познато, макар и да не е съвършено. Избирателна система в България трябва да се променя с малки стъпки и да се оптимизира. Тя не е лоша, нито активността в българските избори е лоша. Значи при 5 милиона, 5 милиона и половина българи, които трябва да пребивават в страната, гласуват нещо около 3 милиона и половина, което не е малко в европейски мащаб. Другият въпрос, че избирателните списъци не са много актуални, но това се дължи на факта, че много хора просто не са в България. И ще трябва някаква форма активна регистрация. Впрочем, ако помните, в България гласуването се води задължително, но няма санкции, което пък е някаква форма по-скоро на активна изборна регистрация. Безкрайен разговор, боя се, че няма време за него. Иначе, всеки път, когато се води, е добре дошъл, защото ако може малко да дигнем доверието в изборите, пак добре. Сега вие споменахте месият, който от години непрекъснато ние се надяваме да дойде някой, който да ни оправи. Нали? Това е типичното българско очакване и логика. Ще ви моля обаче за следния коментар. Протестите събраха близо около 70% обществена подкрепа. Но партиите, които поведоха това недоволство, нека така да кажа, тези субекти, те не са и партии всичките, тези субекти, заедно събират малко над 20%. Според различните социологически извадки. Обяснението е просто. Защо? Защото има една сива зона, която презира правителството без да обича друга партия. Тази сива зона са негласуващите, отдалечените от политиката хора. Ако можем тях да обхванем в изборния процес, ще е хубаво, въпреки че въздържането от избор също е избор. Това също е легитимно право в демокрацията. Тоест тези, които не участват в изборите, също ни казват нещо. И нека не забравяме, че последните години винаги е така. Каквото и да питаме за правителство, ще получим 20-30% положително отношение и 60-70% отрицателно отношение. Добре, но това сега, което казвате, означава ли, че тази енергия, протест, на която видяхме продължение на няколко месеца, тя е пропиляна и няма да се прероди, няма да мимикрира в някаква вълна на вод? Протестният потенциал седи. Мисля си, че много от управленските похвати, присъщи за Борисов, няма да бъдат възможни в следващия мандат. Мисля си, че това някъде е за добро, защото има много пиар в това управление. Аз според мен управлението трябва да е повече менеджмент. Вплетох личното си мнение, извинете. Мисля си обаче, че този протест вече наля където можеше да налее. Той наля при Слави Трифонов, наля до някъде при Демократична България. Сега ще видим дали ще налее при Майя Манолова. И в общи линии имаме 5 плюс 2 формации. Значи имаме 5. ГЕРБ и БСП леко пострадаха от протеста сега, като че ли ГЕРБ надигат глава, БСП ще видим. Имаме Слави Трифонов, който се кандидатира от днешна гледна точка за трета сила, но най-вероятно неговите амбиции са много по-големи. Да видим дали ще има приятна или неприятна изненада там. Традиционно силното ДПС, което сега получи гръб от Ердоган. И големия въпрос е, Ердоган ще организира ли масово гласуване за ДПС в Турция, което е важно. Пак казвам, това не е добро или лошо, това е просто важно. Тоест, диспропорционалното гласуване в Турция е важен въпрос на ДПС. Има и още една въпросителна, обаче този фронт, който се образува от стари
лица. Ами, трудно ми изглежда. Тръгнали си. Тук далеч по-жизнени фронтове се образуваха и не стана. ДПС на ДЛА. Тоест там не очаквате да ги наранят, така ли? То всичко може да стане, ама колко пъти пробваха да ги наранят и то с директна подкрепа от Анкара, а то път директна подкрепа от Анкара е на страната на ДПС. Тоест много трудно ми се струва да ги наранят. ДПС спечели тая битка, ако трябва да бъдем честни. Както и ГЕРБ, между другото, удържава протестите. Тук питането е да, защото ще си изкара мандата. Натам върви, както говорихме ние, между другото, пак в тия студия, докато много други колеги вземаха други позиции. Нашата работа на социолози и на изследователи е да сме безпристрастни. Да ви върна обаче пак към само да ги изредим всички. Добре. Демократична България на не лоши шансове, качели спря да расте обаче, но те правят силни финални спринтове. И тук Обединени патриоти, Майя Манолова са около ръба. Обединени патриоти ще получат бонуса Македония, Майя Манолова ще получи бонуса от Ровно трио. Да видим какво ще стане. 5+2 е формулата от днешна гледна точка. Добре. Новите играчи, които вие току-що изборихте, които се очертават да влязат в следващия парламент, обаче гарантират ли промяната на статуквото, за което толкова много говорят? Защото ако вие, социолозите, изследванията ви се окажат прави, то тогава няма да се мине без коалиция около ГЕРБ или БСП. Или пък вие виждате нещо трето, не знам. Ето, третото е най-модната софийска мова. Дали няма да има форма коалиция БСП-ГЕРБ? Корнелия Нинова вчера беше категорична. Имаше две кукички, които според мен излизат от ГЕРБ. Типично по-борисовски. То явно тества. Първата кукичка беше, ами ако имаме евроатлантически технократски човек и ГЕРБ е без Борисов, например, пък ДПС е без, знам ли, без Крилото, Певски, там както искате го наречете, Демократична България отрече, каза без Борисов никак. И между другото, отричат и най-вероятно ще удържат на това. Това не е маловажно. БСП е втора кукичка, голяма коалиция. И знаете цялата мова, как БСП няма да подкрепи Радев, пък това ще е добре дошло за Борисов, пък БСП ще вземе. БСП отрече. Обаче, нали знаете, че накрая след изборите може да е друго. Вие казвате дали прогнозите ще сбъднат. Не знаем този път, защото по-ниска може да е активността. Плюс това после ще е трудно. И освен това, винаги има едно много любимо такова упражнение. Ние няма да направим коалиция, ще направим експертен кабинет, програмен кабинет на спасението. Това такова последно нещо го видяхме Орешарски кабинет. Да, дано са взели този урок, защото всъщност най-легитимно от днешна гледна точка ми изглежда да вземат да се съберат по някаква форма партиите на протест. Това са БСП, Слави Трифонов, Демократична България, евентуално Майя Манолова. Слави Трифонов обаче казва, не искам с този, не искам с оня, не искам. И накрая да ви кажа, българския народ, ако види, че няма ясен отговор на въпроса, може и да излезе и да измисля отговор. Българския народ просто да избере предвидимост или промяна. И ако избере предвидимост, междуто ГЕРБ води с малко в момента и отвори ножицата в полза на ГЕРБ, може утре да осъмнем в ситуация, в която отново се чудим дали няма да има управление на ГЕРБ. А имам чувство, че Борисов се настърви напоследък. А може точно да има Борисов 4? Ами, при няколко месеца изглеждаше много трудно. Парадоксално, заради протестите и заради коронавируса ми изглежда по-лесно. Да не ви звучи парадоксално, имам чувство, че Борисов искаше да завърши този мандат с добро да остане спомените, и понеже този мандат не му даде тази възможност, ще търси нови опции. Аритметично ми се струва трудно обаче. А този фронт, който се очертава срещу ГЕРБ, защото като че ли ГЕРБ към момента успява да съберат, как да кажа, несъчетаемото, несъбираемото. Нали? Лявата Майя Манолова, която сме свикнали, знам, че се бори срещу монополи институции, градската десница, която иска оставката на главния прокурор Гешев, отровното трио, което стояха в другия край на площада до президента, сдигнати и умрукнали. Това ще бъде ли печелившото преди и може би и след това? Ако изборите бяха онзи ден, т.е. бяха предсрочни, това ще е да влезе с развети знамена в парламента мощно и никой нямаше да се сеща за различията. Само че сега поистинаха нещата и различията изпъкнаха. Има едно обединяващо звено. Един флагман на всичко. Това е президента Радев, който е най-харесваната фигура в страната, между другото, запазва този рейтинг. Така че за мен е най-голямата въпросителна, той какво ще направи. Аз лично ще мисля за това след парламентарните избори, които ще покажат какво е разположението на силите. Те са нещо като предварителен тур на президентските избори. Добре, да видим за разположението на силите. Само отново искам да ви върна към ДПС и тяхното място, къде го виждате. Днес лидерът господин Карадайъ каза, че това са най-важните избори от 89-те насам. Вие как четете това като някаква заявка за пряко участие във властта ли? Ами ДПС е длъжно да говори така. Големият проблем на ДПС е, че за всичките тези години става все по-неприемливо. Аз изпълням времената, когато ДПС беше официален приемлив партньор в властта и за леви и за десни. А сега не е така. Тоест, имат проблем с имиджа. В същото време, колкото по-страховите техния имидж, толкова по-добре работи за поддържането на техния страховит образ, стягането на техните собствени редици.
Така че те умеят да дозират тези неща. Едно е важно, че ДПС излезе от дупката, в която беше. ДПС излезе от дупката, в която беше и накрая може да се каже, че парламент така се разполага, че пак без ДПС няма да може. За ДПС голямата амбиция е борбата с патриотите, между другото, които им взеха това място в предния мандат, което е прелюбопитно. Патриотите също е една от въпросителните. Как ще си изиграят картите, особено в контекста на активността им напоследък? И това точно това ще попитаме господин Искрен Веселинов в следващия ни гост. Така че въпросите са повече от отговорите, да ви кажа откровено. Дано не звучим на зрителите като хора, които много се застраховат и се чудят, но длъжни сме да мислим на глас просто. Още повече, че коронавируса накрая ще решава повечето неща, а не ние. Коронавирусът, който може да обърка или да нареди всичко. Не знам. Само дано, извиняйте, 30 секунди за лично мнение, само дано някой му минава през главата така да продължава да вика, ще видим кога да отпуснем мерките. Българите ще разпознаят, ако някой се мъча прави изборни технологии с коронавирус. Защото известно е, че ако продължи коронавируса от сутрин до вечер да ни залива от екрана и всевъзможни експерти ни обясняват как е страшно, много е страшно, още по-страшно. Не, че не е страшно. Ваксинирайте се, спазвайте мерките. Но въпросът е, че ако коронавирусът е тема номер едно до изборите, това е удобно за властта. Дано властта не си мисли по това. Защото аз преди чувах Борисов да дава ясен хоризонт. Сега не дава ясен хоризонт. Моята хипотеза е, че на тези избори, понеже е каша огромна, ще спечели всеки политик, който дава ясен хоризонт и парадоксално позитивни новини. Ако някой може да каже, свърших това и предлагам това и това. Наместо това ние чуваме пак промяна, реформа, крайно време, статуквото. Аз тия неща ги слушам, имам ясни спомени от 89-та насам, слушам ги нон-стоп. Това няма да хване много дикиш. Иван Симеонов, благодаря за този коментар. Останете с нас, следващият ни гост вече в студиото. Изпълниха ли управленската си програма Обединените патриоти? Гост в студиото Искрен Веселинов от ВМРО. И така, Искрен Веселинов е тук, заместник-председател на ВМРО, съпредседател на парламентарната група на Обединените патриоти. Здравейте! Здравейте! И оглавявате Комисията по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление. Така е, в парламента. Да, в парламента. Не случайно го казвам, за да ви помоля за коментар за ситуацията, която виждаме в момента в една голяма част от страната, наводненията, свлачищата, бедственото положение. Не за друго, а защото вашите опоненти, вчера тук беше Корнелия Нинова, беше изключително остра в критиките си. За несвършена работа, за безхаберие и за корупция. Според нея, това, което става в България, е символ на вашето управление. Аз общо, госпожа Нинова, мога да предвидя какво ще каже, защото горе-долу каквото и да стане, тя казва едно и също нещо. В случая трудно мога да вляза в детайли по цялостната картина. Ресора, който наблюдавам, мисля, че нещата са овладяни. Имаме 10 язовира, които се стопанисват от ВК оператори държавни. 5 от тях се изпускава. Знаете, че в язовир Студена също беше овладяна ситуацията. 5 са в нормално състояние. Водоподаване има ограничено в немалък брой селища, но всъщност и не е чак толкова голям, където имаме или наводнени помпени станции, или някакво замътване на водата, на водоизточниците. Тоест не са катастрофални проблемите. По отношение на пътищата, основният път, който е затворен за движение, всъщност е Петрохан, така по-сериозен. Иначе има 6 свлачища регистрирани следствие на тези... Да, следим новините и ситуацията с тревога. Въпросът е не какво ще отговорите на госпожа Нинова като ваш опонент, а какво ще кажете на хората, които са пострадали, но или на онези, които очакват, да речем, че при създаването на една мега компания миналата година, мисля, че беше създадена с 1 милиард капитал, какво свърши тази компания? Тя е в тази сфера, обедини ВИК дружествата. Помним, че трябваше към над 400 на язовира да бъдат спешно ремонтирани.
свършиха ли се? Разбирате ли, какво отговаряте на хората, които казват, защо се ремонтира пътя, след това на следващия ден се срутва върху пътя? Аз мога да отговоря, че ние като законодатели си свършихме работа. Първо направихме една много сериозна реформа на ВиК сектора и дадохме възможност всички общини, които не желаят да стопанисват определени язовири, да ги дадат на държавата, безвъзмездно, разбира се. Осигурихме финансов ресурс за тяхния ремонт. За съжаление, липсата на документи в самите общини и невъзможността тя да бързо да реагират с документи забави този процес. Но така или иначе, ние имаме тук чувствителни стъпки и добър напредък. За съжаление, нещо, което 30 години не е правилно, не можем да кажем, че ще стане за 3. Тоест, за да обобщим... Работи се. Друг голям проблем е, примерно, че речните корита, които са голям проблем, първо задължение на общините в рамките на населените места да ги почистват. За да обобщим и приключим тази тема, вие казвате, управленски слабости в тази ситуация не се виждат, просто природата... Не, аз не мога да кажа. Утре сме поканили 4 министри и ще ги разпитаме много пунктуално. В комисията? В парламента. Ще има изслушване на 4 министри. Ще разгледаме въпроса от всякъде. Ние не искаме нещо да се замаскира. Напротив, искаме наистина, ако се има проблеми, да ги покажем. Но искам да кажа, че това не са невидими проблеми. Че за това е работено. Проблема е, когато обаче не е работено 30 години и се опитваш за един мандат да свършиш неща, които са наслоени. Добре, господин Веселинов, защо единствени вие, Обединените патриоти, отказахте да се срещнете с президента? Бойкотирате ли го или това е някаква демонстрация към него? Това е едно доста обмислено решение. Признавам, че идеята беше, т.е. предложението беше формулирано от нашите колеги от НФСБ, но в крайна сметка ние се съгласихме след консултациите на президента в понеделник, когато изведнъж на дневен ред се оказаха увеличаване на секциите зад граница, в смисъл в страните извън Европейския съюз, каквато е Турция, нали? Понеже си говорихте преди малко с предишния си гост за Турция много, и гласуване по почтата. Тоест подписване на един, както се казва, празен чек на господин Ердоган да пусне колкото реши бюлетини в българските избори. Нямаме ли други сънародници в други страни? Великобритания, например, също вече ще попадне в ситуацията на страна извън Европейския съюз. Задавам въпрос, колко човека гласуват в Великобритания? 17 000. 17 000. Разделено на 35, колко прави? 500 човека на секция. Това е една малка за мащабите на България секция. Че, тези хора нямат ли право? Ами да, защото може да се окаже, че в тази епидемична обстановка навсякъде, това може да се окаже единствения начин тези хора да гласуват. Тези 35 секции, които им осигуряване са абсолютно достатъчни за тези 17 000 човека, които обичайно гласуват в Великобритания. Така че няма на накърняване. Аз говоря за гласуване по почтата в случая. А гласуването по почтата, ако искаме да взривим изборите и да ги лишим от всякаква легитимност, ето това е начинът. Добре, сега. В Румъния взривиха ли си ги изборите? В Германия гласуват по почтата, в Испания, в Австрия така се избраха президента, както си спомняме, в Франция. Те взривяват ли си? Как си избраха? Сега давате пример за Съединените щати, защото ви е много удобно. Ама защо? Аз мога да ви дам и за Австрия пример. Всъщност гласувайте по почтата, решиха изборите. Всъщност те обърнаха вота и създадоха основателно така опасения и твърдения, че не са правилно пуснати. Това е така една кутия на Пандора. Ако я отворим, първо ще позволим в българския парламент да бъдат генерирани 10 или 15 депутата допълнително на ДПС и да превърнем движението за права и свободи в незаобиколен политически фактор. И второ ще опоръчим като цяло вота, защото много от групите, които са в чужбина, са лесно контролируеми и лесно манипулируеми. Знаем, че имаше определени селища в определени западноевропейски страни, където по няколко стотин гласа гласуваха за една партия. Нали? Такова единодушие не е случайно. Знаете ли, слушам ви и си мисля, че може би с този отказ и това упорство да не се приемат идеи, промени... Смисъл, честността на вота за вас е отказ и упорство. Не, момент. Нека да се изкажа. Нека да се изкажа. Отказа от това, да речем, да приемате гласуване по почтата. Точно за честността на вота ми е думата. Вижте как успяхте да предугадите на къде ще отида. Това упорство... Всъщност не налива ли вода в мелницата точно на онези, които казват, те не искат така, защото искат те да си наредят гласуването така както. Не искат промяна, за да не се увеличи доверието в изборния процес. Ние написахме искат да си нагласят на изборите. Уважаемия всъщност... господин президент, едно писмо, с което отказахме участие в консултациите. Като основна причина посочихме, че тези консултации се ползват единствено за правене на различни отношения.
това, което направихте и в момента вие. Внушение ли направи? Да, направихте внушение. Аз зададох въпрос, не внуших нищо, попитах само. Но това внушение го правите всъщност не вие, правят го тези, които задават темата. Защото се хвърля една идея, както сега с машинния вод, който ще му сервуваме по парата, и се казва, ало, това е прекрасно, това ще реши всички проблеми на изборния процес. След това се оказва, че това не е така. Трябваме да решаваме, да търсим някаква друга магична идея, която да ни реши изборния процес. Ние трябва да се осигурим, самите политически партии да се осигурят контрол на вота. Всички имат застъпници, всички имат възможност да контролират този вот. И аз не мога да разбера как винаги се намират основания, за да се твърди, че някакво магично решение стои в бъдещето. По отношение на това защо не отидохме, имаше два въпроса, които се задаваха на тия консултации. Единият е за датата на вота, който смятаме, че е изцяло отговорност на президента. Ние приветстваме консултации на президента, но с експерти, да речем, по епидемиолози или някакъв друг тип. Те се срещнаха с щаба. Това е малко по-различно. Той се срещна всъщност с представители на щаба и на различни институции държавни, но различни експерти от различни сфери, математици, включително за математически модел на епидемията. Това нещо е полезно. Не може партиите да поемат отговорността на президента, за да промени избора на датата на изборите. Както не може да се хвърлят такива идеи като тези абстрактни, просто да се харесаме на определена група хора, грубо погазвайки националните интереси, националната сигурност. А за ВМРО коя дата би била подходяща? По-рано или възможно най-късно? Ние ще приемем всяка една дата, посочена от президента, ще се подготвим и ще се явим. И няма да кажем, че сме ощетени от тази дата. Но отговорността за да посочи дата е негова. Добре, добре. Към момента се очертава 6-партиен парламент. Преди малко чухме това и от господин Първан Симеонов. Със сигурно участие на патриотите вътре, нали? А вие това къде го чухте? Ами аз не чух 6-партиен парламент. Чух 5+2, примерно. Само, че каза той, че зависи от това как вие ще си изиграете картите. За всеки един от... Защото към момента наистина сте на ръба. Не ви виждаме вътре. Ами... Въпросът е защо? Ами, вие може да ни виждате, може да ни вижда и една конкретна социологическа агенция, която се опита да формира обществено мнение веднага след празниците, но на практика във всички социологически сондажи, които са обективни, Обединени патриоти са около ръба за влизане. Нека да отбележим обаче, че след цялото охулване, на което бяхме подложени заради това, че не съборихме правителството на Борисов, има така един елемент на непрестижност на обявяването при сондаж за подкрепа към Обединени патриоти. Аз съм сигурен, че това време, което остава до изборите, в което ние ще обясним какво свършихме всъщност за това време, ще даде достатъчно мотиви на нашите избиратели да се мобилизират и не просто да влезем, а да бъдем един сериозен фактор в бъдещия парламент. Добре, хайде, кажете, какво свършихте, защото пък може това да е част от причините да сте на ръба и хората да се колебаят. Така е. Това е част от причината и аз смятам, че дори само през последните месеци, всъщност от момента на политическата криза през лятото, Обединени патриоти постигнаха една голяма част от целите, които си поставиха влизайки в това управление, най-вече свързани с повишение на доходите. Не само бе постигната тази цифра от 300 лева за минимална пенсия, но ние за трета поредна година гарантирахме 10% увеличение на бюджетните заплати. В сферата на сигурността тези заплати достигнаха до увеличение от 50% от началото на управлението. Учителските заплати са увеличени двойно на практика. Знаете ли, днес прочетох само скоби, извинявайте, прочетох едно изследване, мисля, че беше на агенция Тренд, които казаха, че 80% от възрастните хора не могат да живеят без помощ отвън. Ами, ето затова за нас основният фокус беше минималната пенсия, въпреки че се навлякохме много критика по това отношение, но ние трябва да гарантираме минимума на хората за оцеляване. И това не е защото ние искаме да се харесаме на тия хора и ще вземем гласовете им. Не, тези пенсионери една малка част ще гласуват за нас. Нали, ако ще там е голяма част от електората на ДПС. Добре, последна минута. Но тези хора имат право на нормален живот. Последна минута от разговора. Ще имаме времето първо кампанията, когато официално започна. С вечния длъжник. Отменихме фигурата на вечния длъжник. Нещо, което 30 години никой не се... Той закон още не е влязъл в сила. Той не е влязъл в сила, но е приет и ще влезе на 1-6. Това е категорично. Приехме семейно подоходно облагане.
през следващата година всеки от, всеки, за всяко дете ще може да се получи бонус, всъщност, да се приспаднат от данъците по 450 лева. Кажете, моля, на финала сме на разговора. И тъй като много малко остана време да се похвалим какво сме свършили, пък много говорихме за други проблеми, надявам се да не поканите още веднъж, за да довършим разговора. Както казах, официалната кампания те първо стартира, така че ще има време за това да говорим. Само ми кажете, сами ли ВМРО ще се явите на тези избори или тази коалиция и сътрудничество с другите националистически партии се оказа печеливша? Във всеки случай ние ще търсим максимално сътрудничество с патриотични формации и личности. Дали ще има формална коалиция или ще има така общо движение, да го кажем, е въпрос на разговори, въпрос на решение на органите, които не сме събирали заради епидемичната обстановка. А по отношение на ГЕРБ? Малко вероятно виждам коалиция с политическа партия ГЕРБ. Малко вероятно да видите преди изборите. Да, разбира се. А след това, ако влезете? Вижте, ние не сме венчани за никого. Ние поехме отговорността да управляваме. Бихме го направили пак на база на това какво ще се постигне за държавата. Дали с ГЕРБ, дали с някаква, с БСП, някаква друга формула. Единственият забранен за ВМРО партньор е ДПС. Както и другите етнически партии. Разбира се, но другите нямат шанс да влязат, надявам се. Искрен Веселинов, с обещание отново да се видим скоро, да продължим този разговор. Благодаря ви. А така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.